рози, стойки. Айде, как се нареждате? Там се нареждам. Айде, тя тук е. Айде, свещичката, тя тук. Ето, ти ще духаш на така. Да. То записва ли в момента? Това записва. Записва. Това записва. Ама сега ще пеем. Чакаш, Татия, нали пеем песничка? Песничка. Айде да пеем всички сега. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Айде пак. Съм тук тя. Ти май не пя. Пя ли ти? Детето духа. Детето. Чакай още веднъж да направи. А ти да си трета да я париш, да смеш. Айде, ела още веднъж. Видя ли, толкова беше тортата. Тя беше. Айде, ела. Айде, бъде. Айде, тук. Моят телефон не е да снимка без... Не са няма. Къде е моят телефон? Това е по-модерен вариант. Бъди сега, айде, бъди. Прикакайте и духайте с хаките, мамо. Готови ли сме? Как да ги бяхме снимали първо? Айде, едно на 3 ще духаме. На 3, окей? Едно, 2, 3. Айде сега само баките да снимаме. Пак ли? Слушай, същичка, трябва само една. До вечера има друга торта. Да, нема сега прибавя. О, весело. До вечера или тази вечер? И майка. Айде, играй. Ма да снимате едно за спомен. Стигаме ли? Айде. Едно, 2, 3. Ой, Нищо, край вече. Колко пъти я пали? наистина, тя се...